Ако! Страхотен кът. Само да се обла. Американец. Оу! Е, бати риба. Сил! Огромна е. Здравейте, драги колеги и приятели! Аз съм Коко от Моите рибари и в днешното видео ще ви покажа един пастървов риболов. Страхотен кът! Да. Бегайте. Охо. Айде готово. А, видя ли са? Служи ларвата и веднага. Си силикон. Давай. Как ще вземем от съпката, разбрай? Взей по зима. Пускай на страна. Айде! Сега ще ви покажа как да водите ето тази ларвичка на суйми, която е дълга 5 см и е перфектна за риболов на балканска пастърва. Аз съм я нанизал с офсетна кука. Силиконът е дълъг 5 см и използвам чебурашка 3 грама. По принцип аз използвам тази ларва, когато има ето такива масивни течения, но всъщност аз не мога да достигна дъното, защото е дълбоко, с други примамки, като например воблери или блесни. Затова аз сега ще ви покажа какво правя, за да мога да обловя тези по-дълбоки райони и как успявам да хвана риба от такива места. По принцип по течението не лова с тази ларва, защото предимно я използвам на места с бързо и дебело течение. Като е пусна надолу по течението, тя не може да стигне до дъното и просто прави прекалено голямо съпротивление. Затова аз предимно я замятам срещу течението и сега ще ви покажа на каква проводка я използвам. Замятам, опитам се да обловя по-дълбоките райони. Оставам да потъне до дъното и аз на върха си усещам самите камъчета как потропват. С съвсем бавно навиване на макарата и леки почуквания с върха. Вие също усещате камъните, усещате и всяко почукване на риба. Но целта е да метнете срещу течението, защото е сега ще видите какво става, ако метнете по течението. Не може да усетите дъното. Въобще вие не може да го достигнете, защото все пак малко или много пръчката ви прави съпротивление. И дори да оставите до дъното с отворена скоба, самата примамка при затварянето на скобата и опъването на въдицата, вие правите съпротивление и самата примамка се изкачва по-нагоре във водните слоеве и така не може да обловите под дъните, в които предимно се придържат рибите на такива райони. Сега ще ви покажа още веднъж този тип проводка. Мятате. И трябва горе-долу да навивате макарата с движението на течението. С бързината на течението. И правите постоянни и регулярни твичове с върха. Аз така съм имал успех и преди, надявам се и днес да имам успех. Като вече тръгне по течението, изваждам, защото няма много смисъл.
Сега ще ви покажа и една друга проводка, която също съм я тествал и е успешен. Моя любима проводка при клатушките и при воблерите, два твича и пауза. Оставам да потъне до дъното. Застава на дъното, два твича и остава на дъното. Твич и остава на дъното. Та това са моите съвети относно тази ларва. Ако и вие искате да си закупите такава ларва, може да посетите официалния вносител на суими за България, а именно рибовия магазин Band Fishing. И може да си закупите също така, има и един много успешен модел. Аз съм го показвал в предишно видео за костури, подобна ларва, но той е 4 см. Има различни разцветки и два различни модела от този тип ларва. Може да го използвате както с волфрамови глави, така и с чебурашки и различни грамажи. Може да го използвате с офсетни куки или, разбира се, с нормална обикновена кука, но за участъци, на които няма да може да закачате толкова много. И сега се надявам да успея да хвана някоя риба, за да ви покажа тази невероятна ларва в акция. Това е лъба. Американец? Оу! Густен нов! Едро ли? Балканец. Да. Не, ще е само кадър, не, няма да ги спят малко. Само да ги спят. Да, ти се откачи. Няма спокойно. Не, защото ще подължа. Не с гръка, ба. Спокойно, обижа. Виж. Айде. Огромно е, приятели. Айде. Първата риба се дари. Вътре, да. Перфектното мятане. Огромна е, бе! Огромна е, бе! Огромна! Връщаме уникалната риба, приятели. Ще оживее.